Кои компании и пазари се развиват? Сега наблюдаваме нови компании, които се появиха през есента и напоследък показват добри резултати. Това са компании, които през 2024 година в Северна Америка са спечелили повече от $50 милиона годишно и са нараснали с повече от 25% в сравнение с предишните години. Това наистина са впечатляващи компании, които прокарват път и вървят срещу тренда, развивайки своя бизнес и постигайки отлични резултати на пазара. Започваме да следим група възходящи звезди и виждаме повече от 10 на бързо растящи компании с годишен доход от 20 до $50 милиона. Смятам, че тази група наистина представлява перспективна група бъдещи лидери на пазара. 4 компании от тази група за първи път достигнаха годишен доход от $100 милиона. Мисля, че Energy, Revolut, Superpatch и Alivada през този 3-месечен период ще надхвърлят $100 милиона годишен доход. Като публична компания,